Да, това получава другия. Ой, просто проблем. Аз ще видя нашия ма тим колко мачо се взима. Че нямам памет, ба! Дигай, давай, дай! Давай, момче! Ти си Васе! Дай! Васе! Куки! Дай, момче! Куки, я прекрат! Петри! Я прекрат! Дай, Васенце! Бой до смърт! Соли ръцете и дай! Давай, умори се! Дай, Васе! Давай, Васе! Ами дай! Все умори се, влизай му! Влизай вътре! Браво! Ти си момче! Все без да спираш! Браво, Васе!
трябва да се. Браво, Васе! Браво!